Даже две последователки мислят, че е там лорчето и Криси. Да, нямат търпение. Час. Знам, че очакваше Дарко, но ще бъдеш в нашата компания. Жоро като изследовател ли ни представи? Да. Защо спря да готви с тебе? Поради незнайни причини и аз не знам защо. Хайде, стига си мислил за Дарко, сега си Крис сме тук в кухнята с тебе. Така. Какво приготвяш? Днес съм приготвил една матча панакота, между другото много интересен десерт, който се прави изключително бързо. Хайде. И така, тъй като се си чудя нещо по-интересно да приготвя, някак си така да преработя някоя храна, някоя рецепта, и днес съм измислил едно тайландско пиле с кокосов крем, който ще добавим в самия крем къри, и така доста ароматно пиле се получава. Пикантно е, нали? Пикантно, да. Е, за мене. Но най-интересното тук за самото пиле е, че съм направил едни малки крокети от, ето, ориз за суши. Да. Сега първо започваме с месото, тъй като на него ще му трябва малко повече време. Тук ще го вкусим с малко соев сос. Имаме фиш сос, няколко капки, тъй като е доста силно ароматен. Така, тук ще добавя малко сок от лайм и разбъркваме. След това пиленцето, ето го е така хубаво ароматно. По принцип е много добре така да си пристои известно време в хладилника, да поеме от ароматите на фиш соса. Така хубаво да се овкуси, но ние нямаме това свободно време, затова ето е тук оставаме да се запържи самото пиле. Зрителите може би ще имат вкъщи, така Да, хубаво, че им го казваш. Къде ще е лютото? Казвай тук за лютото. Лютото след малко ще го добавим, трябва самото пиле да се запържи така доста добре до златисто, и тогава ще добавим пресен джинджифил и чесъна, защото те много бързо ще изгорят. А тук си трябва доста така време. Оставаме така на страна да се позапържи самото пиле и идва ред на десерта. Така. Каза, че е лесен и бърз. Той е много лесен, да, бърз е. Ето го е така. Идва ред тук и на сметаната, която аз избирам да работя с животинска сметана, тъй като... По-добре. Много по-добре, да. Горе-долу около това ти го разбърквам 32% ли? масленост. Аз съм сигурна, че Станислав ще се радва още да помогнеш. малко, да. Не кой да е ми Криси Патрашкова да му помогне. Да му бърка месото. Да. Така, добавяме тук и млякото. Тук ще добавя също така и захарта. И разбъркваме добре. Не трябва много да се загрява самата сметана, трябва колкото да се разтопи самата захар в млечната смес. Тук идва ред и на матчета. Матчета, на нея точно ни трябва около 2 чайни лъжички, а това си имаме и тук, и задължително трябва да минем през цетката, за да не останат буци. Ето е така. Така, тук между другото се оцветява, става много интересен десерт. И той наистина супер много бързо се приготвя. Ето вижте, ние сме почти на финала на десерта. Така, Крис, може да объркаш малко месото. Бъркам веднага. Станиславе, няма ли да сложиш нещо желиращо за тази... Да, ще сложа, Лорче. Притесних се, че това е края на рецептата. Не. Ето това е колега, бе, хора. Това е да стои тук до мен и да помага, ако нещо съм изключил, и на вас да ви вляза в полза, естествено. Така, разбъркваме добре. Тук самите буци от матчета, те ще се разградят. Аз тук съм приготвил допълнително и желатин, разбира се. Ето е така, който ще го добавим в топлата смес. Ето, разбъркваме добре. Важно е, може би да кажем, че не трябва желатина да се слага докато вари. Има много хора, които продължават да се чуят как да използват желиращи агенти. Дай да бъркам. Да, Лорче, е напълно права си. Тук желатина трябва да е горе-долу до... Не трябва да се добавя, когато самата сметана вари, защото самите свойства, които ще задържат крема, нали така желиращ. Пресичаме го с две думи. Да, спира просто не се получават нещата. Оставаме на страна малко да изстине и след това добавяме желатина. Така, ето е тук, самата сметана е вече готова. Разбита е. Отделяме така настрани и ще изчакаме малко да спадне температурата висока. Така, докато Криси бърка тук месото, аз ще направя тези кюфтенца, както аз ги наричам, оризовите. Така. Ти си получил според мен вдъхновение от италианската кухня с аранчините. Аранчините, да, аранчините. Аз после ще покажа, ако ми остане време, един много бърз начин как да приготвим аранчини, нали, без никаква драма, ето тук с тази лъжица. Така, винаги трябва да са ви мокри ръцете, защото тук този ориз е малко по-лепкав, нали, който аз предварително съм го сварил. Сложил съм в студена вода да загрява. В момента, в който заври оризът,
Слагаме капака и 15 минути на много бавен огън. След това отделяме от котлона и изчакваме известно време. Той вече е абсорбирал много добре водата. Правим го 4 чашки ориз на 5 чашки вода. Така, Криси, Казвай, тук вече, какво да правим? вече почти е готово месото. Ние тук само ще ви Той само покажа май те с информира. едно-две кюфтенца. Аз съм си приготвил вече готовите, които ще ги сложим в порцията. Виж какво Ето ги. нещо е професионалната му ръка, Да, без бе. да мери, без нищо, прави ги абсолютно и Абсолютно Не са му съвсем еднакви. Айде, Айде, младе, моля. аз се опитам да те похваля. Криси Извинявам се, обаче... Лорче. Еми, различни са. Но в кухнята е така сега, не може. Няма как. Няма как да не се изцапаш. Те хората не видяха, зрителите, че Станислав успя да ми съсипе тоалета в края на предаването. Виж, поне сме в края на предаване. Надяваме се да е Така, достатъчно вкусно да се компенсираш. разбира се. Тук ще увеличим малко температурата на олиото, защото на нас ни трябва самите кюфтенца хубаво така да се запържат до златисто. Тук минаваме през яйчице, Вече се оформя. да, и тук вече през галета. Пази се, Криси, пази Да, се. пазете се, Абе, много пазете се. връскаш ти, бе. Пази. Пръскам аз, пръскам много. ама. Станиславе, продължавай с рецептата, моля те. Така, ето и тук добавяме вече в загратото олио тези кюфтенца. Аз обаче, нали, извинявам се, но ще си сваля ръкавичките, защото се поизцапах. Станаха дармадан. Така, идва ред тук вече на пресния джинджифил. Ето е така. Разбързай се. Тук ще добавим чесънът. Много обичам чесън. Объркваме добре и тук кокосовата сметана. Добре. Ето го е Това е така. тази от консерва, нали? Това е от консерва. Тук ще добавя и кърито, което го прави пилето невероятно. Моето къри. Ето е така. А оттам ли идва тази Объркваме добре, пикантност? да. Сигурно, Объркваме да. добре. И се получава една много така хубава смес, която е леко пикантна и много интересна. Ето е така на аромати, на вкусове. Вижте с колко малко продукти се получава едно ястие, което Абе, наистина как ще е са много малко? Ти готино. гледай, цял плод си напълнил тук. Да. Между другото, Станислав ми даде да опитам от този сос. Фантастичен е. Той Си, аз знам, че ти харесваш Да. такива леко пикантни. Да. Така, и тук вече нарязваме лимонена трева или имаме Дифлук. дифлук. Ето, объркваме така добре. Тук ще добавя в купичка Я самото сега, как го ястие, да. плейтваш? Ето го е така. Добре. То се сгъстява самия сос. Ето супер. И тук са вече готовите изпържени кюфтенца. Може да ги видите. Ето е така как Страхотно изглежда. стана. Станислав. А Браво. десерта просто го налейте в чашки и оставете в хладилник. И украсете. То ще си стегне, украсете с ягодки, Да. бисквитки, бял шоколад, както прецените. И да ви е сладко и Браво, вкусно. Станислав, както винаги прекрасно. А ние какво? Дойдохме на финала на предаването. Сега